Скъпи брати и сестри, ние сме тук, за да изразим нашата позиция за традиционното семейство. Семейството между мъж и жена. Нека нашите следващи аплодисменти да бъдат за красивите булки и младоженци. Ние сме тук, за да протестираме против гей парада, който вече 6 години търпим в нашата страна. Вярваме, че е противоестествено хората да живеят с такива в същия пол. Вярваме, че Бог е създал Адам и Ева, а не Адам и Иван. Ние сме тук да протестираме за това, че под формата на антиспин и сексуална информация в училищата нашите деца са атакувани с това, че никакъв проблем не е да бъдеш и обратен. Ние сме тук, за да изразим позиция, че всяко дете заслужава да расте с майка и татко. Ние заставаме зад традиционното семейство от мъж и жена. Нека да чуем сега изявлението на Българската православна църква. Здравейте, скъпи приятели! Както виждам, ние сме много, но заедно с нас има още много християни в България, които ни подкрепят, които са на нашата позиция и които подкрепят и Божествения ред. Ще ви прочета изявлението на Светия Синод на Българската православна църква и Българската патриаршия относно провеждането на гей парад в София на 22 юни 2013 година. Във връзка с организацията на 22 юни 2013 година в София, пореден гей парад, за сега отложен за есента, Светия Синод на Българската православна църква и Българската патриаршия, изразявайки позицията на православните клирици и християни, членове на Българската православна църква, заявява категорично: всяко нарушаване на Божиите заповеди сериозно уязвява душевния мир и хармоничното развитие на човешката личност. Оттам произлизат и всички останали междуличностни, семейни и обществени разстройства и конфликти. Хомосексуалността, бисексуалността и транссексуалността са противоестествено и особено вредно нарушаване на Божията повеля и благословение на брачната любов между мъжа и жената, като неотменима основа за нормалното и благодатно съществуване на човешкия род, за трайното благоденствие на обществото и за положителното изграждане на детските личности. Нетрадиционната сексуална ориентация противоречи на библейския разказ за произхода и призванието на човекът и въобще на хората, защото, цитирам от Библията, рече Господ Бог: не е добро за човека да бъде сам, да му сътворим помощник, не му подобен. И създаде Господ Бог от реброто, взето от човека, жена, и я заведе при човека. И рече човекът: ето това е кост от костите ми и плът от плътта ми. Тя ще се нарича жена, защото е взета от мъжа си. Това беше цитат от първата книга на Библията Битие, 2 глава, 18, 22 и 23 стих.
А щом за мъжа и жената е казано още, пак от първата книга на Библията Битие, 1 глава 27 стих, и сътвори Бог човека по свой образ, по Божий образ го създаде. Мъж и жена ги сътвори. От това следва, че всяко противоестествено взаимоотношение между двата пола или между представители на един и същи пол представлява обезценяване на човешката личност и лишаване на човека от възможността да се богоуподобява и от възможността да се спасява. Молим Бога да даде начин на покаяние на всички, които се намират под действието на горните заблуди и страсти, да им прости съгрешенията и да ги облече в нетленната дреха на своята правда. Амин. Българска патриаршия при Българската православна църква. Благодаря ви. Съорганизатора на нашето шествие е също и правозащитната организация Свобода за всеки. Нейният председател, адвокат Виктор Костов, също ще направи изявление. Добър ден на всички! Кои са за традиционното семейство? Да чуем сега. Не се чува. Кои са за традиционното семейство? Пак не беше достатъчно силно. А кои са за традиционното семейство? Напускам адвокатската кариера и ставам водещ. Виждам, че ми имате доверие. Но сега няколко сериозни приказки. Аз съм баща и имам 3 синове. И мисля, че темата, която в момента засягаме публично, под формата на нашето конституционно право, да застанем публично на този площад и да изразим мнението си, е изключително важна тема. Затова, защото когато говорим за семейството, ние трябва да имаме предвид не само нашите проблеми в семейството, но и това, че всъщност някой е решил да предефинира, да определи, що е това семейство и що е това пол. И в един момент, докато ние, забързани в нашето ежедневие, ангажирани с проблемите, дори ако искате и с политическите проблеми и процеси, в един момент няма да усетим как цялото общество се е променило и се е превърнало в един абсурден хорър, филм на ужасите, в който вече няма полове. В който да си нормален е ненормално. Това е, което ние в момента протестираме. И сега, тъй като съм адвокат, аз обичам да задавам въпроси и да им отговарям. Може би някой си задава въпроса: добре хора, сега има политически вълнения. Народът се е надигнал, много хора са недоволни от корумпирано правителство. Има нужда от смяна на системата. Какво правите вие за семейството точно сега? Това е някакъв нищожен протест. Не виждате ли по-големите проблеми? И аз искам да отговоря на този въпрос, защото аз искам вие всички да може да отговорите на този въпрос. Отговор е следния. Правителствата идват и си отиват. Семейството обаче остава. Затова мисля, че нашия митинг, нашето слово е по-важно. Затова, защото свободата не се гарантира от държавата, тъй като преди държавата е имало семейство. Свободата се гарантира от здравото семейство. Здравото семейство е гарант срещу тиранията и тоталитаризма. И сега аз това, което ви казвам, са цитати от други хора, които са изследвали този проблем. Но факт е, че когато нямаш семейни връзки, когато семейството се е разпаднало, когато твоята идентичност няма тази среда на семейната обич, няма мястото, което те държи за близки, за майка, баща, деца, дъщери, синове, тогава това, което се случва, е, че ти ставаш един индивид, който е просто консуматор на продукти, прави някаква кариера и в един момент до такава степен губи своята идентичност, че дори не знае от кой пол е. И тук
Когато много индивиди започнат по този начин да разсъждават, резултатът е, че все ще се намери някакъв елитна група с достъп до държавната власт, която да каже: не е хубаво да има семейство. Традиционното семейство е ужасно. Какви са тези неща? Нека да ги предефинираме. Но искам да ви кажа, ние сме тук, за да кажем не. И ние сме тук, за да кажем не. Не непременно на хората, които изпитват такива чувства и това е техния морал. Но ние сме не за да кажем на всеки опит на тоталитарно налагане с закон и с принуда на един нов строй, в който няма да има полове и в който традиционното семейство е заличено. Ние казваме не. Това ли беше нето? Я да чуем сега. Не! Я да чуем още веднъж. Не! Чудесно. Сега, искам да отговоря на още един въпрос. Някой би ме запитал: вие, господин Костов, сте правозащитник. Добре, в крайна сметка, нямат ли тези хора, които избират друга сексуална ориентация, права? И искам да ви кажа, разбира се, че те имат права. Но като правозащитник аз защитавам една друга група, чийто глас не се чува, и това е групата на мълчаливото мнозинство. И това са хората, които искат да имат традиционни семейства. И ще ви кажа защо. Затова, защото за хората, които не са специалисти, които не се занимават непременно с човешки права и конституционни права и с политики, тече един процес на подмяна на това, що е човешко право. Знаете, чували сте в медиите за правото на сексуална ориентация? Чували ли сте за това право? Какво означава това право? Аз имам право да определям това, какъв пол съм аз и какъв живот аз да водя по отношение на това, на сексуалния си живот. В крайна сметка, всеки има право на някаква лична територия. Но искам да ви кажа, когато превърнете един морален избор, дори когато според някой е неморален, както хомосексуалния избор, когато го превърнете в политическо право и когато го превърнете в идеологическа платформа и когато тези с достъп до власт решат, че масите трябва да бъдат образовани в новия морал, това е което се получава. Законодателство, в което се предефинира семейството, на практика се унищожава традиционното семейство и се въвежда ново семейство. Това е което ще стане. Това е което идва и при нас. Това е нещо, което вече се е случило. Ще ви дам пример. В Калифорния, защото Калифорния. Значи Америка не може да бъде точно пример, защото там нещата са много различни в различните щати. Но в щата Калифорния законодателната инициатива е такава, че през миналата година, 2012, се въведоха, когато получих информацията, беше въпрос само на техния губернатор да одобри този законопроект. Но инициативата беше вече да няма майка и баща в удостоверението за раждане. Родител А, родител Б и родител С. Това е. И защо това е така? Защото трябва да се защитят правата на еднополовите бракове и на хората, които са стъпили в еднополов брак. Тъй като имаш двама родители от един пол и естеството на нещата не им позволява те да създават деца. Те не могат да имат деца. Да, обаче оригиналността на законодателя, който защитава тези така наречени, както ги казахме, права, казва: ами да, защо може да има някой трети, който да бъде биологичният дарител на съответната двойка, и тогава имаме юридически проблем. Не са само двама родители. Имаме трима родители. Колко от вас са родили от трима родители, дами и господа? Колко от вас да чуят? Няма. Дай ли не? Не. Въпреки всичко, виждате, че против естеството на нещата законодателя е решил да го направи това нещо. Сега, да не ходим чак на западния, на Тихоокеанското крайбрежие. Малко да влезем насам, в Европа, в Европейския съюз. Чували ли сте за това, което става в Великобритания и Франция? Така, тези два закона във Франция специално, политическият елит реши, че ще наложи хомосексуалния брак въпреки народните протести. Имаше 4 почти милионни протеста във Франция. Това беше през ноември, през декември, през януари и съвсем скоро през март. Въпреки всичко, те прокараха закона и казаха: браковете ще бъдат също и еднополови. Брак няма да бъде само между един мъж и една жена, а ще бъде между мъж и мъж и жена. Сега, аз това нещо го наричам тоталитаризъм. За мен това е тоталитаризъм. Тогава, когато държавната власт, законодателната власт, въпреки волята на народа, решава да предефинира какво е естествено и какво не е естествено, това за мен е тоталитаризъм.
Това за мен е хомофашизъм. И ние имаме право на глас и на обратна връзка. Затова ние сме тук днес на този площад. Така, има нещо друго, което също е в рамките на човешките права. Тогава, когато сексуалността излезе извън частния живот на гражданите и стане публична идеология, това, което виждаме, е, че тази идеология търси място да пробие. И знаете, много от вас са чували термина хомофобия. Колко от вас са чували термина хомофобия? Никой не го е чувал. Много са го чували. Може ли да вдигнем ръцете, да правим едно проучване, Alpha Research? Или там каквото и да е. Така, много хора са чували този термин. Този термин е предназначен да означава следното нещо. Ако ти се страхуваш и имаш мнение против еднополовата сексуалност и си готов да изразяваш негативно мнение, т.е. да не одобряваш точно този тип проява на сексуалност, то ти си хомофоб. След като си хомофоб, ти си обществено странен, първоначално. След това си обществено опасен. И накрая си обществено наказуем. Тази тенденция, за съжаление, е факт. Давам ви отново пример с Франция. По време на протестите за семейството и срещу въвеждането на държавно наложен еднополов брак, един от опонентите на новото законодателство със същата такава фланелка като вашата, с защита на семейството и буквално почти същия надпис. Да, на традиционното семейство. Както е на пикник с момчетата си там, с неговото си семейство, идва полицията и го арестува за хулиганско поведение или някаква такава история. Единствената причина за това е, че той си позволил да изрази това, че той подкрепя традиционното семейство. И забележете, защо го арестува полицията? Защото тя изпълнява закона. Дами и господа, законът е кодифициран морал. Тогава, когато... Да, можем да ръкопляскаме. Законът е кодифициран морал. Какво означава това? Законът е предназначен да бъде добър, да служи на обществото, да служи на обществения интерес. Но когато законът започва да излиза от тази категория на нормалността и когато хората, разбира се, в естеството си не го приема, техния морал не го приема, резултатът е, че се налага този закон и в един момент, когато нещо стане законно, всички го прилагат. И тогава полицията, органите на реда имат право да изпълнят този закон. И да дойдат и въпреки, че ти имаш право на свободно слово, защото това е което се опитам да кажа. Хомофобията всъщност би могла, интерпретирано по правилен начин, да бъде забрана на свободното слово. А ние по Конституция имаме право на свободно слово. Имаме право на мнение. По Европейската конвенция за правата на човека имаме право на свободно слово. Имаме право на мнение. Но искат да ни запушат устата, като предефинират това свободно слово. Ще ни запушат ли те устата? Затова, защото сме свободни. Защото който си обича семейството, знае, че когато се прекрачи някаква граница, няма връщане назад. И трябва да застанем за децата си, за съпругите си, за нормалността и ако искате, за народа си. Защото, както казахме, държавата идва и си отива, строеве се променят, но семейството става семейство за цял живот. Правителството тук само за 4 години, но семейство е за цял живот. И затова ни е дадено това семейство, за да се наслаждаваме на Божието творение, на Божията любов в него. Както казва пастор. Мисля, че с това мога да приключа. Не искам да отнема от времето на митинга, аз бих могъл да говоря още, но искам да знаете следното нещо. Съгласно Конституцията и всички човешки права, вие там няма да намерите право на сексуална ориентация. Има подмяна, която се извършва. И това беше държавният секретар на... не искам да коментирам нации в момента, но в случая беше на Съединените щати в 2011 година, през декември. И тази госпожа Клинтън, в реч пред ООН в Женева, заяви следното нещо. Време да се променят разбиранията за човешки права. В момента перифразирам. Не цитирам точно, давам ви само смисъл на това, което тя каза. Правата на хората с различна сексуална ориентация не могат да имат приоритет над свободата на вярата и над традиционното мислене. Тоест, тъй като нито един документ, в който са закрепени основни, фундаментални човешки права,
не дефинира правото на сексуална ориентация. Това, което те ни казвате, ние ще променим тези документи. Ние ще променим тези закони. Само че ние какво казахме, дами и господа? Ние казваме, няма да стане, защото ние сме свободни хора и ние държим на традиционното семейство и ще го говорим това нещо. За мен беше удоволствие да бъда тук с вас. Нека да ръкопляскаме за традиционното семейство, така както е създадено. Благодаря ви.